Ще ви го обясня така. Ето, гледайте сега. Гледайте сега тук моите професионални знания по Photoshop, Paint. Сега ще ви го обясня така. Вижте, скивате ли това тук? Гледайте сега. Това е тайната. Значи цъкате на бършес, цъкате на това. И сега си представете, ето тук хора. Е това, това е бахти грозният човек. Чай да не съм по-хубав човек. Не, то е много голям. Е така, това е един човек. Има глава. Има малки кръченца. Разбирате ли? Има и ръце. Обаче ръцете му не са нормални, ръце ми са бахти големите ръки, човек. Разбирате ли? Това са му юморците. И той е много нещастен, че готика не играе Майнкрафт. И затова гледа лошо. И му пише в чата, готика няма ли да играеш Майнкрафт, разбирате ли? И сега то човек... Да, ето тук е пресвет, сега то човек гледа стрима, нали така? И е това тук е един бот, който всъщност е тостер. Разбирате ли? Това е тайната му самоличност. Той е тостер. И то тостер от време на време е така 15 минути. Приемете, че дава точки на тоя пич. Ма точките не са просто точки, те са стинка, брат. Е това е. Разбирате ли? Така си го представите. На всеки 15 минути тоя бот му дава по едно и едно точка. Нали така? Не две, не три, ами едно точка на 15 минути. Нали така? И като има раздаване, представете си, че се отваря един бидон с зеле. Това е бидона. Тук отдолу ма капака. И тук има мишка, която иска да издие зелето. Обаче тя е тъпа мишка, брат. И не може влезни в бидона, разбирате ли? И опашката е бахти якта, защото нали. И така, нека всъщност, нека махнем опашката. И сега, когато пусна раздаване, всички батки имат правото те са на супер джойстика. Когато пусна раздаването, всички те имат право да хвърляте вътре билетчета с вашето име. Разбирате ли, ако изхарчите една точка, ето ще има едно билетче с името на етоя батка. Разбирате ли? Нека сложим много билети. Тук са участвали, колко са това? Много хора. Това ще го обясним много професионално сега. Ние тук сме във Voodoohead TV, ние сме професионалисти. Бюджета ни е 5000 лева. Може да позволим Paint и рисуване с мишка, защото нали... Ние сме от бъдещето. Другите такива гейминг предавания нямат такива технологии като нас. Нямат бидони с зеле, нямат мишки, нямат ботове, нямат тостери, нямат батки. Има пъпка и тук. И така им това е раздаването и е бъкано с билети. И сега номера е, че когато раздаването свърши, тук се подава една ръка, така голяма ръка, бърка вътре в бидона и вади един билет. Разбирате ли? И има още хора да пишат Join Rafael, Rafael свърши, хората забравяха, дай вече какво раздавам. И сега номер е такъв, ако сте дали една точка, един от тия билети е ваш. Разбирате ли? Един от тия билети е ваш. И като бръкне тази ръка вътре, шанса да изкара вашия билет, колко става тук? 1 на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 шанса е 1 на 15, значи на всеки изтеглени 15 билета ви ще изтеглите на статистически един. Ако сте някакъв много голям локер на планета, може да изтеглите 15 пъти подред вас, разбирате. Обаче ако сте дали например две точки, няма да е сам този билет вашия, ми то ще е вашия. И ще имате по-голям шанс. Ако сте изхарчили 3 точки, имате 3 шанса. Ако сте изхарчили 4, имате 4. Разбирате ли, колкото повече точки изхарчите, толкова повече от билетите в бидона с зелето стават ваши, толкова е по-голям шанса. Така че ако Иванчо даде един билет, а Кирчо даде 300, Иванчо ако спечели, трябва да си отхапи ташатите, защото да отиде да пуска билетчета за националната лотария, защото нали, е бахти късмета. И като цял...
Обсещал ти си ли? Може би, може би, но не мога кажа, че обяснението ми не е перфектно. И да, това е логиката. Ако и ви изхарчите 300 точки, ва има 300 пъти в раздаването, разбирате ли? Така е. Така е схемата. Чао хора, речката. Иначе това е цялото раздаване. Да, цялата лойка. А, и между другото, когато са изтегли един човек. Чай те мръднем ръката, че тази ръка е важна да е. Ще го оставим ето тук. Когато раздаването свърши и са изтегли печеливш, се взима една туба с бензин и се налива вътре в бидона. И бидона се пали. И бидона гори. И всички билети вътре изгарят. Така че, който фърлял вътре билети, фърлял, който не фърлял. Съжалявам, момчета, който спечелил, който не спечелил, да отида да реве. Завият се, отидете в тъмто, гасите лампата, гушките, кърпичките и почвате да ревете. И така се изгарят абсолютно всички билети. Така че, ако сте изхарчили 150 точки, това е смеска между 1 и 5, не знам защо посред се отказах. Ако сте изхарчили 150 точки, сте ги фърли в бидона, те ще изгорят, ако не спечелите. И това ще доведе до много риване във вашия живот. Дай ще има и локва под вас от риване. Хората ще се чуят откъде е имало толкова с риване. Е така ще шурти насякъде. Хората ще въгледат далечината. Е така. С очите си. И няма да вярват, че толкова много ревете, че сте дали 150 точки. Разбирате ли? И да и ще се близват от вашите сълзи, защото вашите сълзи ще са вкусни. И всичко е толкова просто.